Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели от нашата електронна поща. Няколко въпроса е изпратил отново Мартин Бърбуков, като първи от тях е свързан с състезанията на Овал. Аз мисля, че скоро имахме така подобна тема и отговорих за това, че имало е опити за състезания в Формула 1 на овални писти. Индианаполис е било част от шампионата, но реално това е една далечна перспектива и в момента въобще не се коментират състезания в тази посока. Американците си правят съвсем отделни серии, те са доста далеч от европейските виждания, от това, което и Liberty имат като програма. Следващия въпрос е свързан с това какъв е натиска върху задната част на болида, оказван от задното криво при скорости от около 300 км в час и влияе ли се тази стойност от натиска при различна аеродинамика. Значи, по принцип, болидите във Формула 1, модерните болиди във Формула 1, така както сега ги структурираха с много възможности за работа по пода, по дефлекторите, създават усилия при тази скорост, около 300 км в час, около 2 тона приблизително. Т.е. съвсем спокойно могат да се движат чисто теоретично по тавана или по някаква плоскост, така че гравитацията да не може да повлияе на тяхното поведение, да останат залепени за повърхността, защото теглото им е малко над 700 кг. Така че силите на натиск са огромни, които създават аеродинамичните компоненти на автомобилите от Формула 1 и се разпределят приблизително последния начин, около 20% от цялото усилие от предното крило, около 30% е за задното крило и 50% е за корпуса, дори над 60% зависи вече от самата конфигурация. По някой път могат да бъдат създавани от пода, от корпуса на автомобила, от всички аеродинамични компоненти, които изграждат структурата на автомобила. Задното крило само по себе си в различните си конфигурации, разбира се, оказва различно влияние, различен натиск върху автомобила. Но е много важно да се отбележи и това, че по-изправените крилата с профил, който създава по-големи сили на притискане, създава и по-голямо съпротивление във въздуха, което пък пречи на скоростта на правите. Може би помага в някои завои, особено бързите завои, но губите скорост на правите. Аеродинамичната ефективност на един болид е точно този показател, който показва при колко по-изправени крила създавате повече притискане. Тоест, винаги има един конфликт, който трябва да бъде разрешен при настройването на автомобилите. И това е една голяма игра, която често пъти се извършва в петък от екипите, с която често пъти пък се минимизират някои други качества на автомобила, като например разлика в силата на задвижващата система и така нататък. От огромно значение, разбира се, тази конфигурация, аеродинамична на крилата и така нататък, и за работата на гумите, което е, ключа към успеха в настоящия момент в Формула 1. Благодаря за въпроса на Мартин, за въпросите, защото те са няколко и ще бъдем отново заедно съвсем скоро.